Here we go in 5, 4, 3, 2, 1, go! Thank you.
Was hast du denn erzählt? Wir haben damit nur noch drei Wochen. Wir haben damit nur noch drei Wochen. Wir haben damit nur noch drei Wochen. Ich denke auch, dass die Gruppe stiegen. Per Woche sind die Tabata, der Kreis und der Chirok. Die Verschlüsse vor dem Press. Die Gespräche und Jazz. Press, Press, die Gespräche und Jazz. Ich kann das nicht.
Я ме дам и да направим 8 въртите. Вие ще ги правите бързо, чуете повече. Вие ще ги правите по-полега, на 7 върти едно. Отбор се е това. Въртите са 50 цела опора. Сега аз как би ги направил, да ги ги направя бързо.
Имаме 17 упражнения. Не, това е първо.
de comprar esa ciudad, de la ciudad, o ser una de esas. Vi sono qua, facciamo una pulizia. Scopo prese, no, due, tre. Pensate, no, due, tre. Mi sono un momento. Vado a vedere. Vedeci sotto, vedeci sotto. I pack, facciamo la pulizia. E no, due, tre. E no, due, tre. Scopiretto, sparare, vedeci sotto. Vedeci sotto. Thank you.
Go!
Thank you.
Geht's im Rücken, das ist gut. Ich probiere. Mein Name ist du. За който не знае, какво се случва, почнахме да правим план, не знам колко пъти, не помняте. Две. Аз мога. Две минути. Висираме до момента и 6 минути и половина. Продължаваме с 30 секунди да увеличаваме всеки път. И така, докато стигнем до момент, в който никой не може да продължи. Тоест, ако се отправя на тренировка, някакви хора. Всички това спадна. Дори за една секунда. Предизвикателно се приключва. На класа на варната са пет, всички спадна. Не. Ще разрушите една традиция. Ако не попадне. Може да си го задаш? Я вот с ним.
Não,
Десет по-низки, един по-вържак, една минута.
Колко цили имате? Овен, къде е друга жена? Yeah.
Да, сега е момента. Да, хайде, книгата за подпалим факта.